Здравейте, приятели! Днес ще теглям победителя от giveaway на Subaru Impreza. Като отида на колелото, ще се върна. Ето, хора, теглим победителя. Кой ще спечели? Кой ще спечели? Победителят на giveaway ще бъде... Славена Славчева. Но, хора, сега ще й кажа, Хора, говорих с Славена Славчева и тя каза, че че се отказва от наградата си, затова завъртаме пак. Завъртаме, кой ще спечели? Победител ще бъде... Не, аз не мога. Хора, аз не мога. Писна ми от Славчо Петров. Не може с него така, хора. Subaru Impreza печели Славчо Петров. Ако искате още чипосано коли, пишете в коментарите, от мен